След месеци наред най-накрая е времето да отидем за риба и да открием сезона, да се пробим да фаним на риба. Доста време мина, ама се не ставаше кога. Покрай може да сте гледали, ако не най-отдолу може да намерите другия ми канал, как се прави. Купихме си къща и големи ремонти, чудо и се няма време да се ходи за риба. Днеска решихме да открием сезона. Тъй, че се разгъваме и ще им какво ще направим. Тъй, че продължайте да гледате и не дейте с мене. Днеска сме на реката за риба и сега ще им какво ще направим. Тук съм заредил една вайца на дъно, на вафтерче специално. Купих го чак от Норвегия, 3 седмици го чаках, 15 евро струва. Къде са вафтерчетата? Торнадо с ананас. Да ги отворя да видите какво мязат. Мязат също на тортички. И сега ще им дали поне ще действат. – 12 мм вафтери. Сега съм пуснал на дънната. Точно е там, където се събират, тук се разделя реката. Точно по средата има там като островче, точно там съм пуснал, да им какво ще стане, дали ще има някакъв ефект. Отделно имаме тук на плувки, сме пуснали две. Имаме на фидерче, на цареца, на черви и сега ще им какво ще стане. Имаме раздвижване на едната плувка. Да видим. Ево къде супер мазен дебел черви. Сега ще ги убия. Ева къде? Току-що клъвна. Сега да приближим. Как свети, се отразява водата. На царевичка е тая. Ето, другата и тя тръгна. На червея. Охо, земна. Ти на царевицата ли? Ама тя няколко пъти те само клъвва и оставя на тая цареца. И ще я тръгне. Его е първия звяр на червейчето. Виж къде красавец. Тук е звяр. Сега го пускаме и ще се надявам нещо по-голям да фанем. Аз фанах едно попче и колегата се ядоса и извади сега тежката артилерия. Чумано болонеза, 1000 км дълга. Кълве му на плувката. Нищо не фана. Колко е дълга сопата? 6 метра. Без проблем на 20 метра фърля и той само си на ръка. Тежката артилерия. Ево къде е следващия звяр. Направо ги късам един след друг. Его. И той фана.
О, това е по-голямо. Чедем кой. Къде кепчета? Кепчета голяма. Тя сега какви свота где за мной. Окей, първият звир. Казах, че извади тежката артилерия. На торен червей се видя, че само попченца ще хващаме и разни дребни. То сега ще е на бяло червейче, цял гроз. Да видим какво ще направим. Нещо по-голямо. Кой е то? Не. Тая път папурчи. Значи поне убихме папурките по другото. Ти нас след друга зена ги вадиш. Ще взема кепа. Сега само да поключи двете ще взема. Не, коста. Седи на червейче, с едно червейче, две риби. На каста то снар на пувката. Не знам. Две платики. Как го направите нещо? Майстор. Еми, то всеки път не става само да фащаш големи. И таки с малки трябва да фащаш като мене. Нямам две. Реально. Ти вече са оля. Само фърляш, вадиш. Който е чудо. Станаха. О, то спът. Той е направо Снимаш, бе. Его ще иде снимам с телефона, гледай. Виж как гигантски бива. Звер. Това ще ме харесва, да? Кефа, лош работа. На мен ми се много дълга, 6 метра. 6 метра ми се вижда много голяма. Прашката си викам. Прашката? Аз пръчката чух. Прашка хубаво стреля сега, не като на стреляне. Защото на стреляната си будах по простите за връщане в вода. Не мога да ги стрелям. А коста? Може да не излезе късмета. Фанем нещо голямо. Тук отпуска. По-скоро сега дето фърлих се раз такова манджата и отпуска. Да. Ама пак много отпуска. Съм фащал риби, ама до сега не съм фащал за гъза.
къде са фана рибата. Право в опашката. Той му се вика майстор. Ще ми тръгне риболова, еш коя хубава рибка фанахме така. Оклейка. Ама гигантска. Ще стане работа. Сега, един път му се вика майстор, ама за втория път вече не знам какво му се вика. Къде е линчето? И къде го фанахме? Фанахме го за гъза. Той му се вика да си голяма работа. Ето колко хубаво линч. Леле. Къде? 1 кило го има. Еш колко хубаво линч. И за газа. Браво на мене. Ейо, приключваме улова. Това бая рибоци. Еш колко хубаво линчи имаме тук. Платики. Всяки. Доста добре на реката. Само че стана вече много тъмно. Аз вече не се виждам. И е време да си ходим. Тъй, че приключваме риболова за сега. Беше успешен. Хубави рибки фанахме. 2-3 фанах през газа. Тъй, че сега ги сгъваме. Фърляме ги обратно в водата и заминаваме. От другия път пак.